Здравейте, приятели! Аз отивам да тренирам с Стан. Имам малко работа преди това. Днес ще направим един, както му казват, raw workout, сурова тренировка. Няма по-интересното ще е след това, защото тази вечер ще ходим да гледаме новия Спиндерман. Спиндерман? Да. О, мой гранчи, какво става? Шред с кафето. Шред с кафето? Яката работа. И аз трябва да пия шред с кафе. И някакъв протеин на прах. Не си видял? Не. Аз ядох. Трябваше ходя до развързна си. Да бе, знам бе, човек. Така съм вкъщи, просто мърза да се наведа да се вържа. Мързал? Да, точно така. Съм най-мързливия бодбилдър в света. Понеж големи ръце. Не ме мързи само да тренирам, човек. Всичко друго супер много мързи. Режим за клиентите. Дойде и каже, искам да ми изготвя хранителен режим. Казвам, че трябва да на място, трябва да живея с тях и да. Малко с Стан объркахме спирката, на която трябваше да слезем. Тоест аз се обърках, защото Стан не е от тук, няма какво да го такова, но да, аз малко прецаках нещата. И сега може би ще трябва да изгорим някакви калории, да ходим пеша. Добре, че издавах метър 50 грама, мисля 200. Сериозно ли е? Аз съм знаел. Ти си предполагал, че ще губи фокус. 150 въглехидрат само пост-воркаут. Не, всъщност 170 въглехидрат само пост-воркаут. Смятай. Ще ти кажа как се чува на клипа. Как? Добре, в крайна сметка объркахме. Да объркахме и сега трябва да горя калории до киното ебас. Да, ти за какво го яда това мисли, ебас? Какво съм го яда, аз само пари харча да Прецака ли се чувстваш сега? Да. Това трябва да го пиша фирмен разход ебас. Дърпай ДДС. Да, ще дърпам ДДС, братле. Защото все пак, нали, трябва да има гейнс. Значи, трябва така да купувам тя е фирмен разход, защото аз съм част от фирмата, пък цялото продава и ето го е, човек. Върза го. Същата храна минава през ДДС, бас. Да. С машината ли? Да, не, чай. Аз снимам ти пръстите. Аз не давам да ги снимаш, докато не са стегнати. Фак! Гледай колко си красив с този обектив. Направо. Да. Чудесен си. Дори аз? Великолепен. Дори ти? Може по-добре ходим пеша от тази страна. Да, Даката е крил през цялото това време от нас, че всъщност не е програмата за лице, обектива прави нещата красиви. Мислим да правим малко повече влогове, защото само фитнес, скучно. От друга страна погледахме, нали, колко много блогъри има, които не се занимават с фитнес, а са влогъри. Трябва да се замислиш какво можеш да покажеш на хората, освен фитнес. Ние сме 3 часа в фитнес, останат време сме просто хора. Ние сме, аз не съм супер сериозен. Ние казахме повечето неща. Смисъл, ние сме преостали вече на всички основите. Да. Ако гледате всяко едно наше видео, приложите всички тези неща, за които говорим, вие сте вече готови. Смисъл, няма... Аз съм сигурен, че нашата аудитория знае сигурно повече неща от 70% от треньорите в България. Това е 100%. Преди ще да кажа 90% обаче. И съответно вече почва да показваме по-фън частта. Да. По-фън, да. Мисъл, как да съчетаеш... Стан, тук влизаме. Как да съчетаеш фитнес, знания и всичко. И кино. И кино. О, храна ли? What the fuck? О, суши, гигантско суши. Между другото, това е единственото суши, ако е с такива размери, може и да ни засити. Ако е след такива размери, може да ни засити. Обаче... с размерите на врата. Да, но иначе също не е много... Не го усещаме с Стан. Да, мисля, че
Марио и Мено, може би щяхме да ги натядеме. Марио и Мено щяхме да натядям двамата. Да, самостоятелно. Ние сме го измислили. Yeah. Let's go. О, фак. Първото нещо, когато влезете в асансьора, пак. Окей, нямам. Що бе, кажи го? Първото нещо, когато влезеш в асансьора, да почне да флекса човек, да видиш да има апс, дейнс, нещо такова. Sick angles, dude. Аз посъл асансьорите винаги се правят някакви да гледаш обмата на всеки. И не стига, че закъсняхме, ами не сме си взели очила. Аре, фокусира, бе. Да, това са билете за очилата. И ще стигам точно време, между другото. Я флексни, защото изглежда много яко. Бати якия кадър. Пеца му е тук. В Веном ще му правят маска на трапец 100% на това. Стан за Том Харди, Да, след като гледах по Спайдърве. Изкеф ли той? скихме. Колко му даш? 1 от 10. Как така, бе? 4 от 10. Сигурно. Глупости, бе. Аре, не е нещо нали супер. Чай. 8 от 10, аре. 8 от 10. Ти отси, аз Обаче това накрая беше 10 от 10. Аз за хумор дам 10 от 10. Дам 10 за история, брат. Това е по-скоро what the fuck смисъл. Сторилайна беше 5 от 10. Екшен 7 от 10. Колко става средно аритметично? Май 8 от 10. 33 на 3. Баси, аз нещо не сметах правилно. Това е става около 8 от 10. 23 на 3, да бе, да. 7 и нещо. Хумора е яко, много яко. Обаче Да. просто историята беше пая жени, просто някакъв. Няма да ти разказвам. Окей, обобщаваме, сметнахме го средно аритметично между хумор, смешно и плотлайн 8 от 10, така че не е зле. Но е яко, да, смисъл. Отиваме сега да ядем. Да. Така ще мисля, че са моите, брат. Пак. Не бе, не са твоите. Окей, всички моите. Да е ясно, за да се знае, че това не са моите. Не, Този ми шок не съм аз. После мога да напишеш на едит. Този ми шок не съм аз. Това са моите ръце, знаете. Има биф с Джон Сина, брат. Той винаги има биф с Джон Сина. Какво е, не знам, Там кик-офа вечерта с всичко разбетвам. Какво? Таратор. Почвам. Това ми е прибет храната, брат. Колко калории трябва да ядеш още? Ти си на 200 днеска, нали? До сега. И до сега съм 200, още 1000 калории ще издържам. Да. Което забележете на стан сметките, значи това са сигурно 30 калории по твои сметки. По мои сметки това е направо негативни калории. Това не се брои. Това е изразходва повече калории да се случи, колкото да го откомим. Естествено това е мит. Това са негативни калории, се го чул. Да, ама е мит. Това салата е, брат. Това е право с много ястия. Аз ще имам 2 салати. Ти в момента си имаш ли? Да, имам. Аз ще имам 2 салати, защото се харесва нещо друго. Без салати. Значи, излизаме с Никола. Излизаме с Никола да читваме и той си поръчва 2 салати. Това си обектива, брат, направо. Виждам молекулите на този кашкавал. Право вече виждам макросите, разбираш. 2 грама мазнини и 2 грама протеин тук виждам, брат. Погледнеш Виждаш ли го на лицето? Или виждаш майката родословното дърво? Виждам какво хубаво пиленце ще я стане, обаче. Аз ще го изял. Родословното дърво откъде е? Колко читера, брат. Не, бе, те са на нещо Има и кетчъп, брат. Кралско мале. Не знам. Ти само се върна. На ринга има 2 човека и мигаш и стават 30. Ето какво си взе стан. Има и бонфилета с пюре и гъби. И всичко това, гигантският тартор, гигантската салата и бонфилето, максимум, нали? Максимум. И с десерт. Това е става такъв и се опитва да го фанкира. Да.
френска селска торта, но стана дали храци като Джоуи. Стан doesn't share food. Да. Значи само 300 калории тази вечера. Това не са калории. Са орехи отгоре. Това е 0. Да, полезно, това е орехи отгоре, човек. Това е здравословно. Храната отива в стомаха, сладкото отива в сърцето. Това е ягода в топин, брат. При Стан, между другото, храната отива в стомаха, сладкото в бицепсите. Това е тук карамел и захар. Карамел, захар и някакви глазури. Става вместо синтол си бие сироп. Абсолютно да. Ме да видите, нали, как съчетаваме този фитнес лайфстайл с ежедневните неща. Смисъл, както виждате, нали, хапваме си от време на време. Да, Стан си хапва. Всичко е окей. Аз се не дохранвам, Стан. Аз съм и в Ти болки. ядеш и за двама ни. Пък и да, аз съм и в болки, между другото, вече ми писна Глен Кантара се върти около 75-76 кг. Еми аз ти казах, че трябва да качиш до 82-3, ама... Дори да омажа малко, нали, до декември най-вероятно. Човек трябва да в смисъл, трябва да направиш тази инвестиция, да знаеш, че това е грешка. Алберто Нюнес човек булка по 3-4 години, сега бахче животните. Да. Време аз да булкна. Не, Ама трябва да бълкнеш примерно до 82-83 3 кила. Нали, няма съм от 80 до 83. Да. Аз съм 76, да речем, че създам някаква цел до края на годината, съм 79, нещо такова 80. Абе, не, знаеш, че тези цели са грешни. Да, принцип, Целта до края на годината е да имаш постоянен прогрес и да качаш примерно по 0.3% от личното тегло на седмица. Целта ти направим нова програма, малко да разнообразиш, малко да подобриме всичко, което можем. Това ще го обсъдим тия дни с тебе и общото that's all folks. Така е. Аре. Спираш ли клипа? Не. Кажи за Snapchat и за Instagram. Еми, те са долу в описанието, брат. Колко пъти да имам казвам? Долу Всеки в описанието, път, всеки път. Долу в описанието има Snapchat, Instagram, нашата Facebook страница, нашия сайт Твоята Facebook страница. и твоята Facebook страница. Точно така. Всичко е долу. That's all folks. Аре. Flex. Флекс.